Може, Може бе. бе. Брати! Може би, да. Пуцай! Трябва да се замислим. Драго, да, мани. Да, то е ясно, обаче, когато се провежда... Точно, да, вижте мани. Колко е важна комуникацията. Майко. Когато разговаряш с някого, достигаш до различни изводи, които си знаел, аз сякаш... Аз искам да ти няма паднем, брат. Но, разговаряйки с друг човек, който е различен от теб, независимо на колко години... Пусла ме! Право е! Ти разбираш много неща и за себе си, и за друг човек. Идват на гърбите. Това е много важно, как да бъдем социални. Да общуваме с различни от нас. Между другото, така нареченото будителство, ако мога така да се изразя, до голяма степен зависи от това. Това разговорите си толкова важно. Пробуждаш се, не защото човек от среща ти е казал нещо важно, а самия ти чрез разговор разбираш много неща за себе си и за другите. Марлон, чуваш ли? Марлон? Да, чувам. Да, какво е твоето мнение? За кое? За кое? За будителя. Ами... Какво е мнението? Нямам мнение. Нямаш мнение. Смятам, че... Юридически са някакъв. Моля? Смятам, че... Какво смешно е сега? Нещо смешно се случва при теб, така ли? Да, може. Кой е до теб? Сестра ми. Сестра ти? Да. Тя също може да бъде родител, зависимо от това, дали те научила на нещо или не. Ако е по-малко... Имам мнение, смятам, че родител, защото не по някакъв начин може да купират, да направят нещо за държавата, да кажем. Между другото, аз искам да подсветя твоето родителство за интересното ти име. Марлон Дамян, нали така? Да. Марлон Дамян Каркашян. Той не е напълно българ. Това е защото името ми е такова, защото първо в Германия са написали с две имена. Обаче, като сме дошли в България, трябва да имаш... Това е, защото сестра му. Да. И какво се случи? И съм кръстен на... Баба ми Дамян. Да, обаче знаете ли, че... А това е много интересно.